Здравейте отново с въпроси от нашата електронна поща, скъпи приятели. Десислав Славов изпраща няколко въпроса. Благодаря му за добрите думи. Първи от тях е свързан с взаимоотношенията между Мерцедес и ФИА. И страшно многото коментари, критики, до някъде съмнения относно обвързаността между ФИА и Мерцедес. От гледна точка на това, че Мерцедес са знаели малко по-рано за начина, по който тя да развият своя турбодвигател, след това, че дълго време са използвали масло в горивния процес, който беше забранен чак когато и Ферари започнаха да го използват, че тази година всъщност промяната в гумите отново е в тяхна полза и така нататък. Да, аз също четох доста подобни коментари в интерес на истината в последните месеци, свързани с това, че едва ли не ФИА и ФОМ, и Liberty са обвързани с големия концерн Mercedes, най-малкото, защото използвали техните автомобили за сейфти кар или за служебен автомобил, дори на Чейз Кери, който пристигна с него в падока в Монте Карло. Така, впрочем, пристигаше и Бърни Еклстън. Договора между ФИА от една страна, ФОМ от друга страна и Mercedes от трета страна, включително камионите на оборудването, телевизионното оборудване също са Mercedes, трябва да отбележим това. Всъщност тези неща са много стари във времето и моето мнение е, че тази връзка не е коректно да бъде изтъквана като причина за това, което се случва в модерната Формула 1. Да, Mercedes знаеха много добре какви ще са правилата от началото на турбоерата, но същото в не по-малка степен като информация така имаха на разположение и Ферари, и Рено. Само че Mercedes примерно инвестираха в развитието на своя първи турбодвигател от началото на турбоерата във Формула 1 около 350 милиона долара. В същото време Рено инвестираха 100 милиона. Ферари не е ясно каква сума отделиха, но при тях по принцип нямаше така обособена и ясно структурирана програма за това как да изградят своя нов различен от всички предходни турбоавтомобили в историята на спорта. И именно в тази посока, когато Ники Лауда беше поканил Луис Хамилтън на този разговор да си говорят за това как той трябва да премине в Мерцедес, защото Мерцедес ще са следващото голямо нещо в Формула 1, Лауда беше изтъкнал точно тези, как да кажа, емпирични, най-видими причини за това защо Луис трябва да приеме офертата на Мерцедес. Защото още Рос Браун, когато Мерцедес купиха отбора на Рос Браун, беше излезъл пред управителния съвет и им беше казал: хора, с парите, които има Уилямс, ще постигаме резултатите на Уилямс. Ако искате да имаме резултатите на Red Bull и на Ferrari, просто трябва да се увеличи значително бюджета. И самата инвестиция, която Мерцедес направи в турбодвигателите, беше с пъти по-голяма от тази, която направиха другите. И когато Кристиан Хорнер и доктор Марко с всички критики към тях и така нататък критикуваха Рено в следващите години за това, че не са се справили с задвижващата система, което беше абсолютно очевидно, в крайна сметка те бяха прави от гледна точка на това, че бяха готови да дадат допълнителни средства. Ангажираха включително Марио Илиен в AVL да работи, да създава нов горивен процес, за да им помогнат да се развият, да настигнат Мерцедес, Рено отказаха. Това са вече такива корпоративни взаимоотношения от една страна, от друга страна причините за това Мерцедес да отидат наистина напред в тази турбоера, за мен в най-голяма степен са свързани с начина, по който те подходиха към този проект, към влизането в тази нова ера. Те просто инвестираха страшно много, цялата компания застана зад отбора във Формула 1. Примерно турбото и целият процес, когато си говорихме преди няколко години с Анди Коло на Силверстон, той ми разказа подробно как примерно самата турбина и вътрешната аеродинамика на потока, въздушния поток, който играе огромна роля в целия горивен процес. Всичко това, като метал също така, уста, лагерчетата, всичко това е свързано и е получено като ноу-хау от огромния опит, който Мерцедес има по принцип в турбодвигателите. Ако щете, дори в турбодвигателите за камиони. И тази информация пристигаше в Бриксуърт директно от Штутгарт. Много добре
анализирана, много добре обработена и цялата тази ангажираност на Мерцедес с проекта във Формула 1 доведе до успеха, който те имаха сега. Що се отнася до горането на маслото и следващите така елементи в тази история, трябва да отбележим факта, че да, горенето на маслото беше установено сравнително късно, но това е част от Формула 1, от спецификата на Формула 1. Винаги е имало подобни моменти, в които един отбор успява да направи своята техника така, че тя е хем в правилата, хем е на ръба на правилата. И Мерцедес направиха точно това с горенето на маслото. Правилата позволяваха определено количество масло да бъде изгорено в хода на определен брой километри. Използваха тази вратичка. Тя беше затворена сега. Дали тя била затворена, когато и Ферари се усетиха и започнаха да го използват, е друг въпрос. Но е факт, че Мерцедес първи намериха тази ниша. Така се случва и с много други неща. И вече последната тема с гумите и това, което става тази година. Да, има страшно много критики, че по-тънките гуми с 0,4 мм реално са по-удобни за Мерцедес още от миналата година. И тяхното въвеждане тази година всъщност е един голям бонус за Мерцедес и е един голям недостатък за всички останали. Но в крайна сметка това решение беше взето от всички, защото всички искаха да се намали грейнинга, да се намали малко температурата в гумите и всички останали неща, но може би не оцениха политически, тук вече другата игра, не оцениха политически, че това ще е по-удобно за Мерцедес. Защото миналата година имаше три състезания, както Марко пак или Хорнер, не помня кой от двамата беше казал, и трите бяха спечелени от Мерцедес. Не бяха спечелени трите от Мерцедес, две бяха спечелени обаче от Мерцедес миналата година. И приемането на тези нови правила, всъщност то стана със съгласието на всички. Ако всички бяха усетили доста по-рано какво се случва с гумите, тя ще да реагира. Просто пак въпрос на решение, което, да, Мерцедес имат желание, но останалите що се съгласяват? И тук е, как да кажа, тук е загубата и на другата игрална маса, защото ти губиш в един аспект, в друг, но тя да спечелиш в третия. Те загубиха и в този план. Обясняват сега от Red Bull, че по време на зимните тестове, понеже било много студено и те са смятали, че като станат по-горещите състезания, нещата ще се оправят с гумите, но то не се случи. Факт. Но в крайна сметка голямата роля на хора като Хорнер, който също не е примерно техническо лице в изграждането на Red Bull, е точно тази. Заедно с екипа да усети и да намери решението, което е по-удобно за Red Bull, а не да се съгласи с решение, което е по-изгодно за Мерцедес. В крайна сметка това е още един успех на Тото Волф. Аз за това казвам, че Тото е действително изключителен в настоящия формат на Формула 1, защото той успява в огромна част от елементите, които има под негово ръководство, да постига 100%. Той управлява добре пилотите си, управлява добре екипа си, управлява добре политически събитията около Мерцедес, а другите в малка или в по-голяма степен губят. Тъй, че това бих могъл да кажа. Иначе за обвързване на, как да кажа, на ниво FIA, FOM, Мерцедес, в някаква степен си мисля, че това е толкова валидно, колкото години наред се говореше за това как правилата се правят за Ферари, нали? Или че всичко се прави в изгода на Ферари. Странно е, защо сега не се случва същото, ако това е било валидно в миналото, още повече, че от настоящата ситуация, чисто финансово, гледна точка на интереса към спорта, всички са губещи. Дори Мерцедес, така Тото Волф в Монте Карло каза, хора, какво да направят? Вие сте тук 10 души днес, защото и на вас вече не ви е интересно, само ние като бием. Тъй, че подобни твърдения и така, как да кажа, насоченост на мислене е имало винаги, но много пъти това е било не съвсем коректно и просто е въпрос на, как да кажа, на подход от страна на самата организация, на самия отбор за постигане или непостигане на успех. Когато при теб тъщата вътре не са ти наред, няма как да успееш срещу силните съперници навън. Благодаря за въпросите. Ще бъдем отново заедно скоро.